Здравейте, приятели! Добре дошли в този клип. Днес ще ходя на фитнес, ще направя малко спа, сауна, АУ. Ще ви покажа как протича един ден в фитнеса. Днес ще наблегнем върху краката. Върху краката. Искам да направя малко повече клек. Ще се стремя върху това да направя 2-3 пирамиди на клека. Първо ще отидем да хапнем нещо до ресторант. Сега тръгваме да мога да съберем малко енергия и после към фитнеса. Ето е и майка ми. Отиваме да обядваме заедно и така, държим ви в течение. Седнахме в Хай парка малко да обядваме. Поръчал съм си свински котлет и една уникална салата с прошуто. Сега ще ви покажа. Доха нещата. Салатката е с рукола, прошуто, Филаделфия, чери домати, ягоди, фини семки и някакъв дресинг има отгоре. И ето го котлета, който изглежда феноменално. Сега ще ги хапнем. Добро момче, всичко съм си изял. Тръгваме към фитнеса. Да потренираме много. Пътуваме към фитнеса. За преди тренировка съм си взел едно протеиново барче. И сега ще изпия едно хапче. Това е желязо. Само желязо и дъвче се. И много помага за преди тренировка. Ето го фитнеса. Сега влизаме. Ще правим гърди и крака. Ще започнем първо с гърдите така. Ще направим малко лежанка. Загряваме и почваме. – 70 кг са горе окей за 8 повторения. Последните две вече почва малко да си изкривявам, ми натежават малко. Ама ще направя 4 или 5, по-скоро 5 серии по 8 повторения с 70 кг на лежанка. Така ще започнем. Сега почвам трета серия и ще ви покажа как ги правя. Don't know me, son! Напомпаха ми се гърдите вече. Чувствам се малко като Арнолд Шварценегер в праймал в момента. Гърдите са ми на камък. Добре ги усещам. Още една серия ми остана и сменяме упражнението. Тая лежанка, където правихме до сега, беше така леко за тонус и сега вече почваме акцента на истинската тренировка, която е клек. Ще направя 2 пирамиди. Още не съм решил колко килограма. Ще видя как е на загрявка и ще преценя. Почваме с клек и ще загреем малко. Първо с 40 кг. Това беше загрявката. Мисля да почна от 70 кг. Пирамидата ще направя 12, 10, 8, 6, 4, като ще ги качвам само с 5 кг. Тоест 75, 80, 85, 90, 95 и накрая ще видя дали ще успея за 102 повторения. Спирам това как се чувствам. Ще направя 2 такива пирамиди. Що направихме с 75, много добре влезнаха. Напомпвам краката вече. Сега съм сложил 80 за 8 повторения. Почвам леко да ги усещам. Последните повторения бяха тежки, но ще ги изкараме.
85 добре се получиха. Ще направят 90 кг, 4 повторения. Да видим те как ще получат и спрямо това ще преценя дали ще правят 200, а най-вероятно може да ги пробвам. След това. Малко си изкривих на посмяна. Но добре се получих, ще пробвам 100. Ето хора, така изглежда 100 кг. Даже 3 направих. 100 кг направо излетяха. Много добре се чувствах. Сега правя още един път това цялото нещо, да станат 2 пирамиди и съм готов с клека и отиваме някакво друго упражнение. Сега ще направим 3-4 серии leg extension с 90 кг ги правя. 12-15 килограмите. След като направихме 4 серии на лек екстензии, сега ще направим малко на лек пресата. Ще бутнем с 112 кг ще ги правим. Ще направим една загряваща с 80 и после 4 работни серии. Това беше край на тренировката. Отиваме малко да разпуснем на ергометъра 10 минути, разтягаме и тръгваме. На лек пресата такива по половинки, много добре ми се получиха. Много добре влезна в краката, напомпах се доста. Цялата тази тренировка изсидих много краката. Гърдите ги напомпах в началото на тренировката, така леко за тонус. И сега ще направим 10 минути на този уред, леко за разпускане, да разкараме лактата от мускулите и после ще разтегнем и влизаме в спато. И сега, разбира се, като края всяка тренировка трябва да чекнем малко огледалото. След известно време гледане в огледалото, отиваме малко са в сауната. Не знам колко ще правя. Ще влезнем силно, се понакисаме, после в леденото басейнче, в джакузито и така. Ето го, спато. Влизаме за 15 минути в сауната. Мале хора, беше много топло в тази сауна. 100 градуса. Издържах само 10 минути. Бях на последния етаж. Много беше топло просто. Преста е изкарана. Приключихме тренировката. Сега имам ябълка и едни магнезии съм си взел за след тренировка.
Много добре се чувствам. Тренировката беше много продуктивна. И сега и хапваме и тръгваме. Веднага след тренировка така едни магнезки и задължително нещо за хапане трябва да се приема след тренировка. Аз съм си взел ябълка, понякога се взимам и банан, понякога банани, ябълка, круша. И така след тренировка и сега ще ходя към ресторанта да хапна нещо по-сериозно, там пържолка, спагети, може би някаква салата. Сега отиваме, това беше за днес. Тренировката беше много хубава. Ми хареса, наблегнахме на краката. Включихме малко непредвидимо гърдите, но това не е лошо. Краката се напомпиха, изтощи ги доста. 2 серии пирамида, лек прес, лек екстензии. Добре се получи ергометъра, после разпуснахме. Хубава тренировка стана. Отиваме, хапнеме и сега е много важно след тренировка как ще протечат нещата. Тъй като се прибирам от ресторанта, хапнах една голяма салата с спагети карбонара и една свинска вратна пържо. Сега играем с нашите малко катанче, правим се и 9:30 лягаме. Благодаря ви много, приятели, че останахте да гледате това видео до края. Хубав ден ви пожелавам, поне хубаво и до следващия клип. Бай-бай!